Сега започваме разговор с психолозите Светлана Димитрова и Велислава Донкина. Здравейте, госпожа Донкина е тук при мен. Другата ни гостенка Светлана Димитрова, по-късно казват колегите, ще включим от разстояние по Viber. Добре сте ни дошли, петък е. Добре, запарили. Ако можем с мивка да завършим седмицата, но пък имаме такива зачестяващи случаи, при които наблюдаваме как ето в случая в Канзанлък. Запалва заведение този човек, барикадира се вкъщи. Десетки са вече случаите и си говорихме преди да влезем в ефир на употребяващи алкохол или наркотици и сядащи зад вулана. Защо хората и обществото ни в една такава голяма част стига до подобни изяви? Обикновено сме свикнали да свързваме такива крайни прояви с някаква личностова особеност, ако не и патология или проблематика на самия човек, който извършва такова действие. Обаче, както вие самата казахте, когато нещата станат твърде чести и някак си започваме да имаме усещането, че цялото ни общество съществува по този начин, мисля, че това ни навява на други въпроси и те са свързани с неща, които много пъти бяха казвани, как на хората им дойде твърде много, пандемията, войната, политическата криза, всички тези неща, в които ние много интензивно живеем. И това, всъщност, което виждаме, е един от начините, когато има твърде много вътрешно напрежение и няма неща, които могат да ни помогнат да го задържим в себе си, да го преработим, когато нямаме тази вътрешна стабилност, която да ни помогне по-скоро да започнем да мислим върху това, което се случва в нас и е толкова интензивно. Когато не може да се мисли и да се говори за нещо, това напрежение излиза през действие обикновено. Третия начин е да излезе през някаква соматизация, през някакъв тип заболяване. В този смисъл ще зачестяват ли тези случаи? Въпроси към доктор Светлана Димитрова, която вече е на нашата линия. Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Това, което е изключително важно в една ситуация на криза, в която вече доста дълго време живеем и тя се усилва, разбира се, е да се включат едни защитни механизми на личността и да се види всъщност ресурса, с който тя разполага така или иначе и начина, по който тя управлява себе си. Така че можем да кажем във времето, в което живеем, всъщност тези криминогенни фактори, които така са предикция за усилване на това вътрешно напрежение, за което и колегата вече спомена, да се засилват и естествено изявата на едно такова рисково поведение да бъде все по разгърната в това криминогенно състояние на обществото, в което вече сме, може би, от години назад във времето, но сега това е върхът, мога да кажа, на айсберга. Така че в този случай, за съжаление, всъщност можем да очакваме все повече активни такива прояви на едно такова психопатно поведение, което всъщност не винаги е задължително да се свързва с болестта. За съжаление, това е една предикция, която ние вече трудно можем да кажем, че овладяваме, разбираме и реагираме спрямо на това. Разбрали. В момента виждаме, прекъсвам ви, защото в момента виждахме кадри, колеги, продължете да ги излъчвате, на агресия пък на пътя. Доктор Донкина, виждаме общо взето от почти цялата палитра възможни такива прояви в момента. А, караме под влиянието на алкохол на наркотици, Б, бием се по пътя, т.е. излъчваме и изпускаме агресия срещу другия на пътя, буквално непознат. Прага ни, вероятно, е много, много станал нисък. И от Казанлък ситуацията с барикадата, изобщо да се стигне до там, че службите да са на крак, специализирани отряд по тероризъм. Ами това показва, че много бедстваме. Много бедстваме и ни е много трудно, защото това е наистина едно състояние много-много първично.
както казва Фуко, лудостта има своето ядро, има своя произход в страстта. И тези страсти, които по никакъв начин не могат да бъдат озъптени или трансформирани, защото културата, нали, това да живеем в общество, да се образоваме, да ни възпитават, да споделяме някакви ценности, нещата, които родителите ни, ако щете, са ни учили, да стават една вътрешна граница, която да ни задържа в такива моменти. И всичко това е мрежата, която една личност получава, но и изработва и може да я държи в такива моменти, когато има такова прекомерно напрежение, дали отвътре, дали отвънка, дали и отвътре и отвънка, да й помогне да може да го преработи. Когато това не е възможно, всъщност ние сме наистина в лудостта. Това, което културата прави с човека, е от толкова първичен, какъвто го виждаме в момента, да го направи цивилизован. Нали? Човек да се научи, вместо да се сбие, да говори. Чудя се, в някои от тези случаи, не във всички, разбира се, изключвам това да пием и да караме или да взимаме наркотици и отново да сядаме зад вулана, това го изключвам. Но, например, да се барикадират хората вкъщи, да запалват заведения, да се самозапалват, да се бият на пътя. Това възможно ли да бъде едно такова състояние, в което човек се чувства отхвърлен и привлича внимание? Опит да превъзпита, да бъде бунтар, знам ли и аз? Възможно е, сега зависи за какво конкретно става въпрос и каква е историята на конкретния случай. Би било трудно да се говори общо, защото понякога зад неща, които като... Привидно изглеждат ясни, се крие нещо, което не се вижда. И освен това, зад неща, които изглеждат еднакво, се крият различни типове, да, причини, дори като болест или като особености на характера или като моментно състояние. Но това, което споменахте, като че ли е една по-оптимистична хипотеза. Желанието да привлечеш внимание все пак се свързва с малко повече съзнателност на това действие. Докато аз се опасявам, че в тези случаи сега биенето на светофарите, мисля, че е нещо, което е реакция от друг тип и е свързано с тази невъзможност и невъздържаност на импулсите и на поривите ни, която е много крайна, много опасна, между другото, защото това се трансформира нататък във все по-застрашителни състояния и на всичкото отгоре и се предава от поколение на поколение. Но в повечето случаи, които са много крайни, мисля, че става въпрос за наистина много деликатно състояние, което е предизвикано от някаква особена причина, трудност, болест на личността и винаги, когато има отвън твърде много напрежение, тази вътрешна слабост, разбира се, се проявява. Доктор Димитрова, ще зачестяват ли според вас тези случаи още и още? Живеем в сериозни размерни времена, в които вече наблюдаваме икономическите ефекти, инфлацията в България. Хората срещнат със сигурност трудности и по отношение на доходите си. Със сигурност една голяма част от тези рискови фактори, както казах, са предиктори за отключване на едно или друго абнормно поведение. Аз няма да говоря в клиничния смисъл на лудостта, защото не всички криминогенни и така изстъпления, мога да кажа, по правило се свързват с тази клинична симптоматика по смисъла на психиатрията. Тук говорим за един дефект на характера, който така или иначе по структура в формирането, в хода на развитието на личността се е създал и в ситуация на криза, естествено, се включва и респективно се случва точно тази комбинация между провокация и стимулна реакция в смисъл на това как да реагирам. След като вече аз имам един модел на поведение, за който тук вече стана ясно, че агресията е модел на поведение, не е само форма на инстинкт, на импулс, който трябва да се овладява. Така че в нашето общество има много архаични модели на поведение за справяне с един или друг конфликт и всъщност, или с една или друга криза и всъщност ние ще станем, за съжаление, участници и преки и свидетели на едно такова поведение и го живеем. А има ли как свидетелите, има ли как близките да участват в това, хайде, превъзпитание, не е изобщо точната дума, но да помогнат на този човек, който очевидно има някакъв такъв проблем?
Ами, както се казва, те близките са си свършили работата до тук. Оттам нататък вече е контролната функция на обществото и тук вече говорим за превантивната и превъзпитателна функция на наказателната мярка, с която едно общество разполага. Защото когато семейството като институция не може, то се оказва в една несъстоятелност, каквото са знаели, това са направили, както се казва, и са сформирали точно тази характеропатия, оттам нататък се включват стимулните ресурси на обществото, като закон, правосъдие, наказателните органи, социалния контрол е тук. Така че в този смисъл тук вече се включват държавата като институция и ние виждаме слабостта на нашите закони в контекста на това, за което говоря, за тяхната възпитателна и превъзпитателна превантивна функция, как тя е ефективна всъщност в кавички. Mm-hmm. Как тя виждаме и социалния контрол, виждаме как българина така не обича да се включва в неговата социална функция по отношение на едно или друго правило. Да може да окаже въздействие върху един човек, който да кажем върви и се храчи с извинение или без на улицата, защото това също е предиктор и така един симптом на едно поведенческо ниво, че това не е така допустимо. Аз ви разбирам и много ми е харесва този пример с храченето по улицата, обаче допускам, че ако на един човек му се направи забележка, нищо чудно да видим отново поредния случай на бой на улицата. Да, точно за това говоря. Виждаме, че нашето общество не включва този правилен механизъм на социален контрол, за да може всъщност, който е характерен в много западноевропейски и развити общества, за да може всъщност да се отбележи факта, че ние по това сме общество. Да, благодаря ви много. Благодаря ви много, доктор Димитрова. Очаквам ви следващия път в студиото на Твоя ден. Доктор Донкина, да завършим с вас. Какво може всъщност да направи наистина обществото за онези, които имат такъв проблем, имат такъв нисък праг на агресия, имат уклони по този начин да присъстват в обществото ни? Контролната функция това, или... Това, което както каза преди малко колегата, това, което може да направи едно семейство. Едно добро родителство. Това, което един родител може да направи, когато вижда, че детето му се държи по такъв начин, защото нещата тръгват още оттам. И това е свързано с добрата грижа, която има два основни компонента. Единия е да си насреща и да си там, когато някой има нужда от тебе емоционално, да го подкрепиш и да помогнеш той да влиза в света по един добър начин. И другия е да създаваш ясни правила и ясни граници. И това е нещо, което държавниците, обществениците, като държавници не значи само политици, значи всички фигури, които са така знакови и даващи в едно общество, да започнат да инвестират в това. И разбира се, нещата тръгват от семейството, но те трябва да влязат и в обществото, и в обществената грижа за културата, за духовния живот на хората, за работещите закони, за правилата. Защото ако това, което трябва да се изгради вътре в нас, и то става още по време на детството ни, тези вътрешни устои, тази вътрешна задръжка, за която говорих, ако това не работи, тогава да, има един втори фактор, който е обществото и който са рестрикциите. Много благодаря, доктор Донкина. Много ключови неща казахте заедно с доктор Светлана Димитрова. Надявам се, уважаеми зрители, и вие самите да сте се замислили над всичко това, което чухме. И до нови срещи. До нови срещи. Хубави събота и неделя. Уважаеми зрители, имаме една малко по-дълга рекламна пауза и се връщаме обаче след това веднага тук, защото ще си говорим за доброволчество. Владо Йончев, главен редактор на OFF News, ще бъде тук при мен, така че обещаваме да бъде интересно и смислено.